Остатъл ще, аз съм Роуз и весела Коледа от мен. И весели празници. И весела Коледа. И весели празници. И весела Коледа. И весели празници. Така, това е играта Живеене в къща симулатор. Искам да ви кажа, че това е една наистина много... Слушайте ме внимателно, това е много точна игра, която симулира живеенето в къщи. Ето сега, аз обикновено, когато съм у нас, ето и така скачам. Не мога да се кача на... О, мога да се кача на легото! Майка ми, баща ми ги няма, сега ще поуди! Виждате, че е изключително точно всичко. По принцип, доста така се... толкова съм бавен, в принцип. Съвсем честно ми го казвам това. Въобще не се шегувам. Няма ли как да бягаш по-бързо, бе? Баня и спалня. Окей. Така, мисля, че на всички ви стана ясно, че тук е времето, когато ние отиваме в този симулатор! Jingle bell! Jingle all the way! Какво прави тази игра? Аз не знам за това. Я спирам веднага. Ей! И последният. Последната игра, която ще видим, е Hot Dog Factory Simulator. Добре. I was the kitty in the hang in their poster. Look at me, meow. Това е Hot Dog. Това ли е? Мале, е добре, как нещата отиват вече там до... Това какво е? Това е нали краставица? О, мога да за... Нека да отидеш и ти. Така, добре. Взимаме хот-дога. Слагаме го тука. Всъщност какъв е смисъл на цялата тази работа? Добре, това да не са акота. Някакви. Ето махаме. Махаме ги нещата. А, явно това трябва да правим. Трябва да, да махаме развалените салами. Ето. Уау, какъв, каква динамика в този геймплей. Харесва ли ти котенце? Мии, мяу, мяу. А, така. Уау, аз имам горе в ляво. Точки. Йее, невероятно. А, така. Няма място тук. Дай си паспорта, дай си бележника. Иска да ми е бележника, бе. Няма, ти се махаш. Ти си фен на Джусти Бибър. Махай се! Всички! Аз съм новият лицар! А така, стойте така. А така, аз съм новият лицар! Мисля да приключа, защото... Тя майко, толкова бързо играта. Да, не, аз се надупчи някакво с оръжието. Защо ли беше нещо? Така...